Навлизаме в сезона на празниците и чисто статистически януари е един от месеците, когато има най-много подадени молби за развод. Затова днес искам да ви запозная с една от хипотезите, в която може да протече много по-лесно един развод. Именно брачният договор. Брачният договор в България може да се сключи преди брака, а може да бъде и по време на брак. Целта на брачния договор е да регулира отношенията на съпрузите при един евентуален развод. Какво може да се регулира с брачния договор? Имуществените отношения, т.е. имуществото придобито преди брака или по време на брак. Може да се регулира също така издръжката, която съпрузите предвиждат да си дължат. Може да се регулира и е задължително се регулира издръжката на децата, която ще се дължи след развода. Изискванията към брачния договор е, че той задължително трябва да бъде в писмена форма с нотариална заверка на подписите. Нещо, което е много важно. Брачният договор трябва да бъде вписан в агенцията по вписванията. Ако не е вписан, то реално погледнато на практика нямаме брачен договор. Същия трябва да бъде задължително вписан в регистъра на имуществените отношения. Целта на брачния договор е да внесе една яснота и сигурност в отношенията между двойката при евентуален развод. При нужда от съдействие може да потърсите кантората, където ще се обсъдят конкретните специфики с оглед на вашите нужди.